Съединените щати и Южна Корея отмениха съвместните военни учения, планирани за август. Това заявиха държавни представители на двете страни. Решението е резултат от призива на американския президент Доналд Тръм да се сложи край на военните игри и в изпълнение на ангажиментите поети след срещата му с лидера на Северна Корея Ким Чен Ун. Така наречените отбранителни военни игри на Вашингтон и Сеул се отменят след обещанието на американския президент по време на срещата му с Ким Чен Ун на 12 юни, на която се обсъди ядреното обезоръжаване на Северна Корея. Говорителят на Бел... Дом Сара Сандърс коментира, че първото спиране на съвместните военни маневри с Южна Корея все още не е сигурно. Тя уточни, че те ще бъдат в режим пауза, докато Северна Корея продължава да се доверява на Съединените щати и да работи за установяване на мир на Корейския полуостров, чрез реални действия по ядреното обезоръжаване.